Господин Томаш, честита победа и мнението ви за мача, пък да чуем. Благодаря ви. Мисля, че през цялото време контролирахме играта, но не с изключение на може би след 25-та минута на първо по време, където имахме колебания от психологическа гледна точка. Дали сега ще се случи? Дали това, което се иска от нас, го правим точно? В момента, в който го осъзнаха, че е така, нещата се получиха. Нещо, което ме притеснява е, можем да контролираме резултата. Ако можем да контролираме резултата, ще се получи постоянството. Оттам ще дойде и класата, защото класата се изгражда. Аз и щаба искаме точно това да направим. Какво давате много бройните пропуски, най-вече при сетърното? Значи това ще тренира не се срещу работа. Много колеги с доста голяма визитка казва, че е хубаво, когато се създава ситуация. Даже да не се реализира, защото в момента това ще ги реализираме. Но може би по-бързичко трябва да свършат нещата, защото така ми се иска. Миналата година Берой изпусна доста точки в двубой домакински, който беше определен като фаворит. Тази година нещата изглеждат като че ли по различен начин. Срещу Враца сега видяхме Борец срещу Септември. В тази връзка виждате ли надграждане? Аз какво виждам, ще го кажа на футболистите, на ръководството. Според мен можем доста повече. Пак казвам, днес не можахме да контролираме резултата. Което в такъв матч в един момент може да ти играе лоша шега. Но положителното е, че футболистите все повече искат, все повече вярват. И днес загаднахме на 6-7% това, което тренират, да го вкарат и в матча. Представете се от факта, че Брозь беше уязвим на сериозни моменти, когато Септември играеше на контратака. Повечето отбори от втората половина на таблицата срещу Брозь най-вероятно ще играят по своя начин. Аз мисля, че два-три отбора няма играят по този начин. Не съм предсказан, защото много по-големи отбори, мога да цитирам, Барселона, Ман Сити, Тъна, позволяват срещу тях контратаки. Все пак срещу нас е отбор, който има някаква стратегия. Мисля, че през първото време особено им сработи. Решиха по този начин. Пет халфа имаха все пак в състава и трябва да дадем нужното и на тях. Ние се опитвахме, аз знам, че можем много повече. Въпросът е футболистите по-бързо да го разберат. Неминуемо е да ни фащат на контратака, неминуемо е да ни създават ситуации. Но това не искам да ни притеснява. Грешка, някой, че не е подал, че не се е предвижил правилно, винаги ще има. Днеска не сгрешихте само вие, защото не бяхте на терен. Притеснявате се от контузиите, какво е състоянието на Рейнов и първоначалните информации за Вандерсон и за Окан? Мисля, че утре ще имаме по-точна информация с страната, но нещата не са, доколкото имам информация, не са толкова сложни. Всичко това е на базата на тренировъчния процес, който имахме през тази седмица, защото ние като тренерски щаб все пак сме длъжни да направим така някой микроцикъл, където да работим за отделни качества. И бяхме убедени, без да казваме на футболистите, че днес те ще бъдат малко по-тежки. Защото работиха наистина добре, но се надяваме следващите мачове, не, вярваме в следващите мачове, че ще бъдем доста по-свежи и ще ни помогнат този цикъл, който ни предстои.